20 години от създаването си ще празнува на 26 юни вокална студия «Усмивки». От 19 часа в залата на Старозагорската опера започва голям концерт, в който участват настоящи бивши възпитаници на «Усмивки». Поздрави на Видел Станаща отправят и приятели на групата. На сцената специален гост ще бъде Стоян Анкюлов в Стунджи, мултистилният музикант с концерти и дискографии на джаз, поп, рок и етномузика по целия свят, е много добър приятел на Усмивки, автор на аранжименти в техните албуми. От 1995 година до сега Жанина Янкулова и Елена Маликатова са помогнали на стотици деца да усетят силата и красотата на музиката, да се запалят по нея и да израснат като ярки таланти. През изминалите 20 години Усмивки записват в своята творческа биография дълга поредица награди от национални и международни конкурси. 6 от песните им са включени в учебниците по музика, а други 6 са в мъгла за детските градини. През последните 3 години вокалния студия «Усмивки» и читалище «Родина» с подкрепата на община Стара Загора организират провеждащия се в Стара Загора национален конкурс за вокални групи «Хармония». Техни концерти с участието на джаз-примата Стефка Уникян, на композитора Хайгашот Агасян и на поп-певеца Теодор Койчинов се превърнаха в музикални събития. И утрешният концерт обещава да бъде поредната музикална фиеста. На желаящите да присъстват на нея входът е свободен, уточняват организатори.